двубоя срещу Локомотив Пловдив. Наистина едно сериозно постижение за Ради Кирилов. Виждаме едно от големите имена в българския футбол. Спас Дживизов награди Радослав Кирилов. Цонев даде първия удар по топката. Борислав Цонев, който днес е рожденник. ЦСКА в последния редовен кръг на ФБет Лига. Споменахме вече, загуби с 3-2. Сега опасност тук. Добре, Принцо Кизие. Ценов и топката му бе отнета. След това същото се случи и с Станислав Иванов. Педриньо, това е опасно. Педриньо има много хубав удар от далеча дистанция и го показва. Като си има предвид ръста на играчите на Валентин Илиев в предни позиции. Едва ли точно центриранията ще бъдат най-опасното нещо, което могат да измислят те. Дали няма да видим още един удар, точно така. И отново точен, и отново проблеми за Анатолий Господинов, който бе принуден тук да избие тази топка, не да я лови. Като ударът на Талис бе изключително силен. Беше му оставено много пространство. Стоят нещата, когато говорим за Чинон Солофор, който е изключително опасен. Сега опити за далечен удар на Борислав Цонев. Тук Петър Маринов показа, че внимава. Борислав Цонев има не малко попадение от далеча дистанция. Тук може да отбележи много красиво Карагарен. Тук вече пространство за гостите. Принцо Кизие центрира към Чинон Солофор и резултатът е открит в 27-та минута. При втората добра ситуация, която се откри пред Ник, при която Чинон Солофор показа най-доброто в своята игра. Тук не се ориентира по най-добрия начин Росен Божинов, който бе далеч от Офор. Симеон Василев се опита да подсигури своя съотборник, но тук вече говорим за много сериозно предимство за Офор в височина. Чисто физически показатели, много по-здрав от Симеон Василев. А освен всичко друго, нигериецът насочи топката и много. Талис към Педриньо. Много оставено пространство на Педриньо и той веднага го използва. Още един удар. Отново точен, но отново в ръцете на Анатолий Господинов. Педриньо на няколко пъти през този сезон за Офор. Там също важи и за Пламен Кръчев и Милен Стоев. Ето го подаването. Отново Офор успя да играе с топката. Този път ударът по сякаш бе блокиран. Само че решението е за удар от вратата. Сега ще разберем от това повторение.